Народните представители гласуваха да бъде създадено държавно предприятие Управление стопанисване на язовири. Това стана по време на редовното пленарно заседание в сряда с приемането на второ четене на промени в Закона за водите. Припомняме, че именно този жизнено важен законопроект бе бойкотиран от БСП миналия петък. Тогава депутатите от левицата най-демонстративно напуснаха залата и по този начин саботираха работата на Народното събрание и приемането на промените. Подходиха крайно агресивно и крайно непрофесионално, чисто като хора към въпросното предложение, тъй като предложението касае това държавата да поеме контрола при язовирите. Всяка година ние сме свидетели на скъсани язовирни стени, преляли язовири, развалени преливници на язовирни стени, които водят до загуба на човешки животи. И всяка година това нещо се набива по телевизорите, набива се през медиите и никой не правеше до сега нищо. В този закон се казва, че вече държавата ще поеме контрол. До този момент голяма част от язовирите, 90% от тях, бяха собственост именно на общините, защото общините имат малки бюджети, не могат да издържат такива големи язовири. А вече държавата, поемайки контрола върху тях, това означава, че общината прехвърля безвъзмездно стопанисването на язовира в юрисдикцията на държавата. Когато това нещо бъде направено от страна на общината, държавата се задължава да извърши съответните ремонти и да поддържа изправен язовир. Това за нас ще доведе до по-малко загуби. Не само материални загуби, но и загуби на човешки животи. И ние се надяваме това изобщо да не се случва в бъдеще, т.е. кардинално да променим модела. Това, което свикнахме да гледаме през последните години, често в Бургаско, често в Родопите да го гледаме, да го виждаме в Северозападна България, вече тук съответно да липсва. И няколко думи за вота на недоверие, който внася днес БСП. Всяка една опозиция в нейните възможности, ако тя може да събере такова мнозинство, да внесе вот на недоверие. Вот на недоверие политическа игра винаги се намира по удобни теми. Примерно тема вътрешна сигурност, която БСП иска да внесат. Ако те са достатъчно искрени обаче по вота си на недоверие, то най-малкото, което е Пирински, Михаил Михов, Сергей Станишев, не трябваше изобщо никога повече да са политици от тази партия, независимо от действията си, защото криминологенната обстановка през периода 2005-2009 година беше във върха най-малкото на последния 21 век, айде до 2001 година насам. Така че това е естествено удобна тема. Ние няма как да спрем с магическа пръчка престъпленията, няма как да спрем с магическа пръчка престъпността. Правим абсолютно всичко възможно. Правим това, което сме поели като ангажимент в предизборните си програми. Има вече назначени над 1000 нови полицаи, има над нови 700, мисля, които се обучават. Като целта на тези хора е вече да влезнат в борба с битовата престъпност, да влезем по селата, там вече да мога да решим проблемите с набезите от ромските общности и да имаме по-кардинални действия в тази посока. Но това не е естествено всичко. Това не може да го решим с лека ръка да махнем, просто то да стане за ден. Пак казвам, всяка една опозиция има правото да прави прояви на лош вкус, именно да внася вот на недоверие по тема, която самите те се провалят многократно.